Богатите хора никога няма да осъдят за това, че почваш бизнес. Те, които са във форма, няма ти кажат нищо за това, че влизаш в фитнес залата, човек. И тези с висок статус няма да се пресмеят за това, че си оставил старите си приятели. Винаги и само единствено хората, които никога не са постигнали нещо в живота, имат най-много какво да кажат. Така че слушай съвети само от хора, които живеят живота, който ти искаш. Ако на теб ти е писнал от фалшиви гурута, които обещават бързи пари, тази бизнес общност ще ти промени живота, защото има истинска стойност. Просто кликаш линк в описанието, избираш общност и влизаш при стотици хора като теб, които градат истински бизнеси. Всяка седмица се учиш от ментори, които са генерирали милиони, а не на празни обещания. Стъпка по стъпка получаваш всичко, което може да трябва от хора, които вече са го постигнали. Ако на теб ти е писнал от фалшиви гурута, които обещават бързи пари, тази бизнес общност ще ти промени живота, защото има истинска стойност. Просто кликаш линк в описанието, избираш общност и влизаш при стотици хора като теб, които градат истински бизнеси. Всяка седмица се учиш от ментори, които са генерирали милиони, а не на празни обещания. Стъпка по стъпка получаваш всичко, което може да трябва от хора, които вече са го постигнали. Всеки път, когато чуя хората казват, ами не обичам да работя за някой, искам сам да си определям работното време, не искам 9 до 5. Позволи ми да ти кажа нещо. 9 до 5 е просто структура. Когато имаш собствен бизнес, положението е от 5 сутринта до 9 вечерта. Когато работиш за себе си, няма Коледа, няма Великден, работиш през всичките празници. Всеки ден нещо се обърква, всеки ден има проблеми и всеки ден някой се опитва да те прецака и да вземе всичко, което си изградил. Това е война, човек, така че, пуснеш ли се по тази парзалка, трябва да си готов за всичко.